Здравейте, здравейте на всички пичове и пички. Доста дълго време маняваше на вашите екрани, но днеска съм тук и се включвам, защото вчера направих една уникална революция и просто искам да я заснема и да ви я покажа на всички. Значи, първо насочвам вниманието ви на ето и. Only Windows 10 supported. В смисъл за тази моята дънна платка. Ето. Дънната ми платка, не кой знае какво. Такава е. И второ, насочвам вниманието ви към ето и. ASRock UEFI Boot. Това е най-важното. Ето ми конфигурацията. Не кой знае какво, но сега ето. Той е непрекъснат кадър и сега такова. Излизам от самото boot меню и гледайте сега. Only Windows 10 supported. Ма какво е той, бе? Майко! Айде, нека да игнорираме факта, че нали периферията е пълен траш, че мизерика малко комение, нека да го игнорираме този факт. Гледаме сега на дисплеите, на малкия и на големия екран. На вашето внимание, Only Windows 10 supported. Ма каквото и бе? Windows 7 ли е, бе, човек? Windows 7 ли е, бе? Дето уж няма поддръжка. Няма поддръжка, спряно е. Чакайте сега, че малко трудно да се снима, нали, с една ръка и да обяснявам какво що. Че ето де, ето сега цъка ми, ето ка. Така. Ето. Всичко с драйверите си, нали, наред. Да, ето так. Отваряй ми. Дисплей, всичко си е наред и си изписва това, което трябва да е. Наред е. Ето долу да видите, няма лъжа, няма измама, менюто си е наистина на Windows 7 и си работи, ето. Всяко нещо си е наред. Влизаме тук най-важната част. И ето, логото на Windows 7, ето. Има се даже някакъв вид оценка, 64-битова система, не знам си какво, се работи на български. Абсолютно всичко. Добре, чакай сега. Всеки един човек на конспирацията и на теорията ще каже, добре, то не се поддържа, вече няма драйвери, и нищо не става от Windows 7, тя не бачка, не става за днескашни дни. И най-вече не може да бъде инсталирана на дънна платка с UEFI boot. Обаче, ето, цъкаме Windows Update. Ето бе, няма налични важни актуализации. Ето, последно проверено вчера. Ето, аз тая конфигурация наричам колата на Вин Дизел. Всеки момент може да гръмне, да експлодира, обаче се работи. Нека пак да кажа от началото на видеото. Only Windows 10 supported. Only Windows 10. Та забележете, нали няма поддръжка, нали уж няма поддръжка. Ето де, имаме на всички те любимия и на всички те досадния Microsoft Edge. Ето, той се тръгва и се работи. Ето го. Така, дрън, той не ме вълнува, зато го махам и извинявам се, нали, ако видеото трепти, просто е трудно с една ръка да снимам и с другата ръка да показвам някакви неща. Ето, пускаме Google Chrome. Ето, всяко нещо се работи, тук и на разни казино сайтове, работите и код съм търсил, код такова. И ето, самия Google Chrome ни казва, че нали за бъдещи актуализации да се използва Windows 10. Сега работи на Windows 7. Нали те? Ето бе, пускаме
отваряме YouTube. И по принцип, наистина, не би трябвало да се съпортва. Ама ето го. Ето най-новото видео на Бричка, някакви работи. И сега като за финал, да видите, че това не е емулация, че това си реално Windows 7 на дънна платка, която е само с UEFI boot. Даже използвам SSD. И сега ще го рестартирам на всички погледите, да видите, че реално си Windows 7. Инсталирам и си работи. Ето пак показвам колата на Вин Дизел. Всяко едно видео, което гледате, се обработва от тук. Гледаме сега. Абсолютно нищо не барам, ето. Да не речете, той сега монтира, той сега го прикачил, това е някакъв вид емулация. Не е емулация. Ето, бутва си, зарежда си Windows 7. Ето. Абсолютно нищо не барам. Нали, сетъпът е малко траеш, но скоро идват някакви работи на Kenyan, извънземни. Ето. Ето бе, хора. Забележете. Да, днеска годината е 2025-та, днеска сме 29 октомври и Windows 7 се работи нормално в 2025 година и се поддържат и драйверите и актуализациите, всичко си е наред. Но тайната не е в замундата, не е търсете там. Това беше от мен за сега това е много важно видео, много интересна работа открих и направих вчера и реших да го споделя с вас, пичове и пички. И не знам кога ще кача ново видео. Абстрахираме се около мене, че е малко мизерика, но важен е експириенсът е важен. Добре, това беше от мен всичко за сега. Не знам кога ще има ново видео. Просто го сметнах за супер интересно, реших да го заснема и да го кача. GG!